Това тук са 35 квадратни метра лукс. Намирам го за напълно шантаво, защото студентската ми квартира имаше по-малко квадратни метра, а именно само 27. Намираме се във Vario Perfect 1200 Platinum. Това е едно от най-големите превозни средства, представени на панаира за кемпери и каравани. Накратко техническите характеристики. Базата е Mercedes Actros, дължината 12 метра, теглото 26 тона и един интелигентен дом на колела. Да не забравяме и мощността от 530 конски сили. От Vario тук действително са вградили всички възможни и налични в момента технически глезотии. Всичко в автомобила може да се управлява от таблет, например температурата в отделните помещения, всяка отделна лампа от осветлението, да се менажира изцяло батерията и електрическата система. Всичко това е доста впечатляващо. Освен това, тук ще откриете и други измерения на лукса. Например, съдомиална машина. Това е рядко срещано явление в кемпер. Чекмеджетата на шкафовете са със специален механизъм за самостоятелно затваряне. Когато запалите двигателя, всичко се заключва автоматично, така че тук няма опасност, ако сте забравили евентуално да залостите, всичко да се разлети, когато тръгнете на път. Освен това, елате с мен, за да ви покажа още нещо, който аз до сега не съм виждала. Витрина с аквариум, който разбира се не е истински, но доста успешно имитиран от вградения екран. Може да го превърнете също така в камина или нещо друго, което ви създава уют в момента. Разбира се, на борда разполагате също така с баня, макар че това е по-скоро спа зона, както сами виждате. В много минималистичен стил, около умивката декорацията от естествен камък, който срещаме и на други места в колата. Понякога дори цяла стена облицована с този камък. Материалът е изключително тънко нарязан, но не само изглежда като естествен камък. Той на допир се усеща като естествен камък и действително е такъв. Въобще не е изкуствен. Подобно нещо също не съм виждал в кемпер. Това наистина е нещо много специално. Нека продължим спалнята. Размерите са доста щедри, което логично може да се очаква от подобен автомобил. Тук също така температурата в помещението може да настройвате индивидуално, също и осветлението подлежи на индивидуален контрол. А зад тези големи огледала отсреща се крие огромен гардероб. Сега вероятно се питате какво струва подобно чудо на техниката, така както виждате този кемпер тук, струва 4 милиона лева. А който с подобен екстравагантен кемпер заминава на почивка, естествено се нуждае от нещо дребно за бързи разходки и покупки. Адекватното решение е предвидено логично от Vario Perfect 1200 Platinum, като конкретно предлага в задната си част гараж за лек автомобил. Тук в случая е позиционирано Audi A3, но тук без проблеми може да поберете и друг модел.